господин Стойков. Началото е поставено. Черноморец поема по трудният път при завръщането си във втора лига. Убеден съм, че с намерение да се утвърди в групата и да има собствен стил и почерк. Няма как, аз това казах в предварителния разговор, че това е голяма чест за мен и в същото време огромно предизвикателство и отговорност. При завръщането на отбора в професионалния футбол първо трябва да направим една добра организация и като клуб, и като отбор. Говоря спортно-технически, отбора се утвърди в професионалния футбол. Времето ни притиска, но с много труд, с работа, с дисциплина се убеден, че ще успеем. Треньорският щаб, с който започвате работа? Треньорският щаб в мое лице като старши треньор, Марчо Давчев, асистент треньор, Дани Бенчев, кондиционен треньор и треньор на вратарите Тихомир Тодоров, който ще се присъедини към отбора в близките дни, тъй като знаете, че в последния момент получихме покана за втора лига и така малко плановете се объркаха, но имаме неговото потвърждение, че ще бъде част от треньорския щаб. Внушителна е групата, но за сега кои са с твърдо подписани договори? Да, групата е голяма, трудно се работи с голяма група, но сме длъжни всички момчета да дадем шанс. Договори, по-точно ще ви каже, нали, ръководството. Не спираме да търсим състезатели, не спираме да, така, да желаем да подобряваме и класата на отбора. Ще помоля за малко търпение, за повече подкрепа и нещата ще се получат със сигурност. Има ли яснота вече със сигурност къде е Черноморец, ще играе домакинските си мачове във втора лига? На всички се надяваме отбора да играе в Бургас, в града, а единствено такова лицензирано съоръжение, знаете, че в момента е Лазур. Така че надявам се да стигне до успешен край и съвсем кратки срокове да имаме договор за стадиона, който ще даде спокойствие и на клуба, и на нас като цяло. А тук тази база, която наистина става една прекрасна база с изкуствено игрище вече готова, за какво ще бъде използвана? Вижте, аз искам да поздравя хората, които се грижат за нея, защото знам как изглежда тази база. Наистина е положен много труд, изглежда много добре. Затревеният терен, изкуствен терен, там се подготвя маломерен за тревен, естествена трева. Нашето желание е тук да се използва за тренировъчна база, за подготовка на школата. Наистина много малко отбори могат да се позволят тренировъчна база. Така че още веднъж поздравление за труда и средствата, които са хвърлени тук. Това е начин. Ако искаме да развиваме футболисти, ако искаме да сме на футболната карта и да сме футболен център, това е начин. Тъй като наистина много бързо се случи връщането на Черноморец в професионалния футбол, може би най-любопитният за журналистите въпрос, осигурено ли е финансирането? Трудно мога да отговоря на този въпрос, но имам такива гаранции и уверение, че няма да имаме проблем относно финансирането.